Защото аз връща тук отстрани, но поне един, който пее хубаво да има, защото пеещия ни човек мълчи и ни гледа си. Аз ги обожавам тия тримата. И Любо, и Орлин, и Графа. Обожавам ги. Бъдете здрави, момчета, да правите винаги такава музика. Аз се държа за реално на 33 години по телевизията. Ние се държим за ръце, Георги. Да. И аз си го държа, моето животно си го... О, котьо! А то конда, извиняй. Аз нищо не държам. Вие нищо, ти нищо държиш да. Гала, след това музикално изпълнение, до известна степен спорно, но с добра, с добър солист, с добър солист. Аз искам да ви предложа първата видео среща. Тя е с една актриса, колежка на Дарко, Деляна Хаджиянкова, която влиза в кожата на изключително ключов персонаж в сериала «Братя». Майка е на двамата братя, които не се оказаха до край братя, но видеото е много интересно и сега ще го видим и ще коментираме след това. Споделяте, че заради ролята си в сериала «Братя» сте отказали много работни ангажименти. По-успешен ли е един човек, ако се съсредоточи само в една дейност? Действително, след кризата, която имахме и всички останахме без работа, на мене ми се случиха няколко предложения в това лято. Твърде различни като намерение и даже като вид изкуство. И даже едното беше свързано с пътуване в чужбина. Но като прочетох референцията за ролята на Снежа, това беше в момент, в който предишния ден съобщих на приятелка, че се чувствам супер зле, че в България не се правят филми за жени на моята възраст, които лъкно да бъде разказано за тях. И когато ми предложиха да се явя на кастинг, се зарадвах изключително много. Да, наистина, в името на тази героиня аз отказах останалите неща, за да мога да работя плътно, защото освен всичко друго, в сериал се работи много плътно, много бързо и човек трябва да е там. Така че щастлив период е това. Влизате в образа на Снежа, майка на двама братя, които обаче са разделени. Редно ли е един родител да разделя своите деца? На пръв поглед не е редно. На втори, всеки родител би казал, че това е невъзможно. Но аз съм наблюдавала в този живот изключително много семейства, където има такава форма на предпочитание. Тя е много дълбоко заложена. По една или друга причина. Защото всяко нещо има причина. И в този смисъл, да, Снежа е много оспорвана, защо се държи така. Защо има някаква емоционалност, доколкото тя е емоционална, защото тя не е толкова. Това е една от трудните неща, които ми предстоеше в тази роля. Защото аз първоначално си мислих, че Снежа е много близко до мен. И си казвах, какво толкова? Това е една жена като мен, има две деца, има, нали, на тази възраст е, така изглежда. И когато тръгнах да се запознавам малко повече с нея, видях, че ние сме супер различни. Аз съм свръхемоционална, тя е свръхприбрана. Аз съм доста по-отворена към хората, доста по-доверчива. Тя е доста по-мнителна, затворена и много повече преценя нещата вътре в нея. Изобщо има едно такова особено женско поведение, носи някаква тайна. И още едно различие ще кажа, защото то също ме определило като визия, тъй като аз имам много отношение към дрехите. И това много определя ролята ми. Изобщо и в театъра, когато облека дреха, тогава разбирам всъщност на къде върви. Много бързо, по-бързо ми се случват нещата. И си мислих, нали, тази сутрин за нея и си казвам, всъщност аз обичам Йожи Ямамото, а тя със сигурност, ако имаше възможност, би носила, например, един класически Шанел, нали? Това е друга разлика между нас. Понеже мисля, че това много определя хората и, да, и характерите, и дрехите са много свързани също. Кога сърцето не ни лъже? Сърцето никога не ни лъже. Ще отговоря така, защото вярвам изключително силно в това, че голямата сила в света и в целия космос е любовта. Въпросът е ние какво разчитаме от него, защото сърцето има собствен мозък, казват. И то наистина може да прецени кога, къде, какво, кой да сложи вътре в кутийката. Друг въпрос е ние хората как разчитаме неговите сигнали. Имам един много скъп приятел, български режисьор, Стилян Петров се казва. Често се срещаме и той обича вечерите да ми подарява по едно изречение, което е прочел или нещо, до което е стигнал. И мисля, че сега е момента да го кажа. Има един колумбийски голям ум и философ, Давила се казва. Той има и низхоли. Една вечер този мой приятел ми каза, искам да те поздравя
с тази схолия надавила. Човек живее или като творец, или като страх. И сега аз добавям, че когато човек живее през сърцето си, той няма как да не живее като творец. Интересен персонаж е нейния в този сериал. Но така от това, което тя казва, аз много не можах да разбера какво значи сърцето да има собствен мозък. Даже изобщо не мога да си го представя. Аз по-скоро мисля, че всички ние в живота, едва ли има човек, който да не се е изправил на кръстопът, когато сърцето иска нещо, обаче разума слага някакви спирачки. Казва, ти сега ще направиш това, ама ще стане някаква беля. По-скоро всеки е бил изправен пред емоционален и рационален избор. И си мисля, че ако ти изцяло се отдадеш само на емоционалния избор, много често може да постъпиш и наивно. Може би това са решения, когато взимаш живота, но тя говореше за хора на изкуството. Аз си мисля, че истинският творец е тогава, когато мисли с сърцето. Когато го води сърцето тя в изкуството. Тя говореше въобще, защото такъв е и персонажа. Същевременно, ако ти разсъждаваш и само рационално мислиш, ти си сметкаджия. Аз мисля, че в тези ситуации човек, поне аз така правя, трябва да проведе един много честен разговор със себе си. Трябва да си отговори на въпроси, които дори се притеснява да сподели и обсъжда с най-близките си хора, да прецени на къде е тръгнал, какво иска да постигне, каква жертва или саможертва трябва да направи. Защото нейната героиня в сериала също е изправена пред такъв избор. Тя ражда дете, последствие се влюбва в друг човек, ражда дете от друг човек, братите не знае, той самата тя, нейният персонаж в сериала, е бил изправен на кръстопътя разум, сърце. Криси, аз се потресах от една друга тема, как, понеже аз имам едно дете, аз съм едно дете, мъжа ми е едно дете и не мога да проумея как смятат хората, че е редно да си разделиш децата. Да обичаш повече едното си, теми, тогава има и едно дете, защото трябва да имаш две и едното да расте в комплекс, че е недооценено от родителите си и да се чувства по-малко обичано. Не, даже така. И си го съобщават така демонстративно и доволно. Понякога се усеща това, нещо и не знам да е чак такъв проблем, ако не е в голяма степен. Как да не е такъв проблем, Юли, ти да имаш брат и да знаеш, че обичат него повече? Еми ето, чуй как ти нямаш брат, чуй Юли. Точно. Но имам много близък човек, който страда от този комплекс точно, баща ми, да речеме, да е жив и здрав. Баща ми винаги, как да кажа, е харесвал малко повече брат ми, но това на мен не ми е правило никога. Майка ми беше абсолютно равна. До такава степен, че... А ти към твоите деца как си? Ти имаш две деца също. Абсолютно еднакво ги обичам. В смисъл, абсолютно еднакво отношение. Ами аз като се замисля, не мога да кажа обичане, не е това думата, да, то не е обичане, но мога да кажа, че на баща ми съм му била слабост, аз повече от брата. Точно слабост е думата, Гала, и си мисля, че не, по никакъв начин не е да пренебрегваш другото си дете, да го отхвърляш. Така си мислиш, защото си по-обичаната обаче. Може би, но на брат ми никога това, поне сме си споделили. Ние сме близки, никога не го е усещал да му тежи. Това, че аз съм по от баща ми по-обгрижваната, аз съм и по-малка. Някакси при майка ми никога не съм го усещала. Но ти си момиче, Гала, и си по-малка, а обикновено това остава травми и този, който е по-малко обичан, живее с чувството за отхвърляне. Това не е по-малко обичан. Тя, Гала, каза, трябва, думата е слабо. Секунда. Ако следите сериала, тя има различно отношение към двамата си сина. И това се отразява много фатално на той, на двамата персонажи. Е, не, тук аз нямах преди това. Излизайки от филма, да, разбирам, но излизайки от филма в живота, много често се случва единият родител да има слабост повече към едното си дете, не другото да е по-малко обичано, пренебрегвано, отхвърляно и така нататък. Аз ти казвам, че съм усещала, че баща ми има слабост към мен и брат ми го е усещал. Е по-лесно, когато ти си по-обичан, някакси не можеш да го кажеш, че тази ми е. При мен е обратния вариант, дето казва Гала, точно думата е слабост. Баща ми винаги имал слабост към брат ми. Тежало ли ти е това? По никакъв начин. И брат ми твърди, че е така. Това е изкривена представа на обекта, т.е. ако едното детето казва, мене съм обичали по-малко. Но в случая смятам, че това се дължи на очакванията са били по-големи от резултатите, които той е получавал и всъщност оттам идва цялата изкривяване на това нещо. Според мен родители обича еднакво, но аз очаквам да ме обичат по един начин, но той ме обича така, както обича примерно брат ми. А ние сме двама различни човека и малко или много искаме... Показването на обичането към единия е различно. Трябва да бъде различно към другия. Но в случая, когато Криси казва, че в сериала героинята на Дилиана Хаджиянкова, но там е различно, защото пък
едното дете е било откъснато. Има куп обстоятелства, които карат сюжета да се развие така, нали? Още повече това е художествена интерпретация на тази любов. Ама не само, тя самата си извинява на персонажа на Калин Врачански, че се е държала по определен начин. Защото е била подведена и така нататък. Нали? Все пак големи оправдания. Има такова нещо в сюжета, че единия брат топи другия и заради него той лежи в затвора и така нататък. Там всичко усукано, но аз по принцип мисля, че отношението към децата трябва да е еднакво, защото съм дълбоко убедена, че по-пренебрегнатото дете усеща тези неща и живее с травма. А затова съм само дете и нашите, като ме питаха, искаш ли сестричка, аз казах, не, искам козичка. Те и козичка не ми дадоха, между другото. Те просто не са се интересували. Продължаваш да доказваш, че си голям егоист. Ами, ма козичка поне съм искал. Каза сутринта, каза, аз се поглеждам в огледалото и си викам, Саша, каже, и вижда Манди, а той ка, аз поглеждам в огледалото и, о Боже, красотата на мен и своя дом. И аз за това му казвам, виж ти какво виждаш срещу себе си, той вика, аз виждам се. Виждам оператор, между другото. Първо оператор и чакай това е Анди. Не бъдете